Здравейте! Хайде да направим тортата на пресиян заедно. Започваме с губяване на парчетата, които съм изрязала предварително на плотера и лепя с силикон, защото става много по-бързо и по-лесно. След това изрязвам изображенията, които ще поставя върху парчетата торта, в случая барбароните. Започвам да ги лепя едно по едно, като няма определен начин на лепене или на подредба, просто както ми харесват с това, така ги правя. След това от вътрешната страна на всяко парче слагам моите координати, ако иска някой да си поръча от мен, да може да ми намери номера. Пълням парчетата, в случая този избор е на клиентката, тя ми донесе нещата. Аз си ги сложих, за да не трябва после да развали тортата, да я пълни и пак да я рети. Правя си подложката, по принцип не я обличам, но в случая искам да изглежда като тревичка отдолу, затова я обляках с хартия. Нареждам си тортата и започвам да декорирам. Тортата е от 28 парчета и затова я редя на няколко етажа, защото така ми харесва. Харесва ми как изглежда на 2 или на 3 етажа. По този начин имам повече място за декориране и мога да сложа повече картинки, повече украса. А и на клиентите забелязах, че в последно време, като ги правя така, им харесва повече и по-впечатлени са. А и на мен ми доставя удоволствие да е по-богата тортата, по-украсена, с повече материал в нея. Това е крайният резултат. Надявам се да ви хареса.